Професионалният празник на металурга и 20 години устойчиво развитие чества днес най-големият български производител на алуминиеви, валцови и пресови изделия Алкомет. Компанията посрещна вице-премиера Томислав Дончев, дипломати от Турция и Австрия, представители на централната и местна власт, десетки приятели, партньори и гости. Скъпи гости, добре дошли на нашия специален празник. Днес ние смело се изправяме пред всички предизвикателства, които застават на пътя ни. Искаме да отделим миг и да благодарим на всички вас, които са с нас през последните 20 години. Специални благодарности на българското правителство, на община Шумен, на нашите бизнес партньори. Заместник министър-председателят Томислав Дончев, под чийто патронаж премина празника, подчерта, че всяка година посещава Алкомет и всеки път вижда нови инвестиции в производството, които бележат развитието на компанията. 20 години е много специална възраст. Тя предполага младост, дързост и в същото време вече натрупан опит. Искам да ви кажа, че когато някой ми каже, че в България не се произвежда нищо и България няма инвестиции, едно от местата, където искам да го доведа, е тук. Тук. И няма нужда да му обяснявам нещо, само мога да показвам. Алкомет реализира 95% от продукцията си главно в Европа и Съединените щати. Компанията не спира да се развива, усъвършенства и да прилага най-добрите световни практики. Нека продължим така и занапред. Нека да продължим да се гледаме в очите с благодарност, уважение, горди със своя труд и постижения. Честит празник! Металургията в света е поставена пред огромни предизвикателства, които могат да бъдат преодолени само ако българските металурзи стават все по-добри. И Алкомет е пример за това, подчерта председателят на Българската асоциация на металургичната индустрия Антон Петров. Той благодари на всички инвеститори и партньори. Борим на всички тях, че се чувстваме различни, чувстваме се големи, значими и най-вече горди с постигнатото до днешна дата. Уважаеми колеги, уважаеми металурзи, честит празник, да сте живи и здрави! Поздравления поднесоха и генералният консул на Република Турция в Бургас Сенем Гюзел, както и Русица Антонова, временно изпълняващ длъжността кмет на Шумен. Вече две десетилетия Алкомет инвестира в най-съвременни производствени технологии. Тази година приключва поредният инвестиционен проект, с който ще се удвои капацитетът и ще се разширят производствените мощности с допълнителни 13 000 квадратни метра. Във валцовото производство предстои пускане в експлоатация на ново поколение студено валцов стан. Ще могат да се валцоват рулони с ширина 2 метра и 200, 15 тонни, с много добро качество. Предстои пускане в експлоатация и на линия за непрекъснато леене, съоръжения за термо и допълнителна обработка. Компанията цели навлизане на нови пазари, като строителство и архитектура, автомобилостроене и производство на опаковки. Ловните дружинки да бъдат надлежно инструктирани относно задълженията си да докладват за намерени мъртви диви свине. Това решение взе областната епизоотична комисия. Причината – подозрение, че умишлено не се съобщава за евентуални огнища на заболяването африканска чума по свинете. Дочувам слухове, че има умрели прасета, но не знам поради каква причина не се докладват. Може би поради факта, че се забраняват салов в определени зони. 556 са проверените лични стопанства от въвеждането на комплексните мерки срещу заболяването африканска чума по свинете. Няма случай на заразени животни в промишлените свинекомплекси и ферми тип А. В рамките на седмица са взети 86 проби, които са изпратени за лабораторно изследване. Под надзор са и инфектираните зони на територията на общините Венец, Върбица и Смядово. Във връзка с заповедта на изпълнителния директор за регистрираното огнище в община Смядово, вземаме проби от фамилни ферми тип А в 10-километровата зона. За изминалия период сме взели 97 двойни проби за вирусология и серология или общо 194 проби. Резултатите на всички проби са отрицателни.
Според заместник областният управител Петко Шаренков, епизоотичната обстановка в региона е измамно спокойна. За да се разсеят съмненията, че се укрива информация за намерени трупове на диви прасета, до края на седмицата мерките за биосигурност ще бъдат припомнени на срещи с представителите на ловно-рибарските сдружения. Съгласно заповед на министъра на земеделието, горите и храните Десислава Танева, областните епизоотични комисии ще заседават веднъж месечно или извънредно при необходимост. Инцидент между две леки коли стана днес около 15 часа и 30 минути на разклона за квартал Дивдядово. Катастрофата е между лек автомобил Саят и Опел. И двете коли са с шуменска регистрация. По информация на очевидци, причината за удара е неспазване на знак СТОП. За щастие, инцидентът е само с материални щети. Спират временно движението по първокласния път София-Варна в участъка от Търговище до пътен възел Белокопитово. Ограничението по 30-километровата отсечка се въвежда утре, 6 ноември, и важи от 16 до 17 часа. Спирането на трафика е заради извършването на взривни работи, свързани със строителството на участъка от автомагистрала Хемус между Буховци и Белокопитово. Ще бъдат въведени обходни маршрути по пътя Търговище-Разград до кръговото кръстовище при село Трапица и по пътя Трапица-Лозница-Мировец до кръстовището с главния път Разград-Шумен. Ограничението ще важи също така на 13, 20 и 27 ноември за времето от 16 до 17 часа. Шофьорите следва да карат с повишено внимание, като спазват поставената сигнализация и указанията на пътна полиция. Продължава приемът на документи по две от схемите за осигуряване на заетост, напомнят от Бюрото по труда. Работодатели от реалния сектор могат да наемат безработни младежи на стаж или за обучение по време на работа. Заявки за разкриване на свободни места по проект «Младежка заетост» се подават в Бюрата по труда до изчерпване на финансовия ресурс. В средата на септември Агенцията по заетостта стартира и нов прием по проекта «Родители в заетост», съфинансиран от Европейския социален фонд. Целта е родителите, чието деца не са в детски ясли и градини, да продължат кариерното си развитие, а безработните да имат осигурена заетост. Подробна информация за условията и приема по двете схеми е публикувана на интернет страницата на Агенцията по заетостта. Подновиха електроразпределителната мрежа в селата Климент и Капитан Петко, както и в квартал Кирково на град Велики Преслав. Реконструкцията на стойност 45 000 лева ще повиши сигурността на електрозахранването на над 2000 домакинства и фирми в региона. Проектът е част от инвестиционната програма на електроразпределителното дружество. При рехабилитацията на мрежа ниско напрежение са вложени над 6200 метра усукан изолиран проводник, като така се гарантира нормалното захранване при лоши климатични условия. Освен това се ограничават и кражбите на кабели, които често са причина за спирания на тока. В участъци от ремонтираните мрежи са монтирани нови стълбове, електромерни табла и средства за търговско измерване. От началото на годината в поддръжка, рехабилитация и развитие на електроразпределителната мрежа са били инвестирани над 1,5 милиона лева. До края на годината от електроразпределителното дружество са планирали проекти на обща стойност 500 000 лева. С изложба в Народно читалище Добри Войников се откриха традиционните чешки дни в Шумен. Организатори на проявата са Чешкият център в България, Славянското дружество Васил Друме в Шумен и читалището. Изложбата се състои от картини на участници в конкурс «Чехия в моите очи». Всички автори са студенти от различни висши училища в София. Този конкурс е бил организиран през миналата година от Чешкия център. И тук са изпратени тези, които са взели най-добрите призовите места. Изложбата се нарича «Чехия в моите очи».
Изложбата е посветена на 100 годишнината от основаването на Чехословашката република. Проявите ще продължат до края на седмицата и акцент в тях е творчеството на писателя Милан Кундера. Утре също от 5 часа ще има честване на 90 годишнината от рождението на видния чешки писател Милан Кундера. Слово ще произнесе Бисерка Стоименова от Шуменския университет. И след това ще бъде прожектиран филма «Шегата» по книга, едноименната книга на Милан Кундера с надписи на български език. Следващите дни ще има също прожекция на негови филми от 3 часа след обед, следващите два дена, от 3 часа след обед в детския отдел на библиотеката на Народно читалище Добри Войников 1856. Чешките дни в Шумен ще бъдат закрити на 8 ноември с прожекция на филма «И няма да се смее никой» по мотиви от произведения на Милан Кундера. Шуменски преподавател получи националната награда за принос в образованието и науката на името на академик Благовест Сендов и стана лауреат в категория «Учител». Тази награда е една от най-стойностите, може би най-стойностната за мен. Знаейки за дейността на академик Сендов и за това какво е неговото значение за науката, хората, които присъдиха тази награда и присъствието на академик Сендов и връчването му на тази награда лично на мен е наистина с много голяма стойност. Призът цели да наложи нов модел за възприемане на достиженията на преподаватели, учени и общо признатите обществени фигури на България при живе и те да получат заслужено признание и уважение за труда и таланта си. Наградата е за работата ми както с ученици, така и с учителската общност. Аз се чувствам изключително горда. Горда съм, че съм директор на Средно училище Сава Доброплодния, защото има такива колеги като господин Ангелов, които направиха училището различно, обучението направиха различно. За мен е чест. Наградата придоби национални измерения и ще бъде ежегодно връчвана на един учител с принос в новите информационни технологии и на един университетски преподавател. Наближава най-светлият християнски празник в годината – Коледа. По традиция на него децата получават подаръци. Има и такива обаче, които остават без изненади от белобрадия старец. Затова за 12-та поредна година област Шумен се включва в националната кампания «Операция Плюшено мече». Кампанията има за цел да подари персонален подарък на всяко от децата в институциите в областта ни. Работим с деца, лишени от родителски грижи, деца, които са в неравностойно положение, като цяло те могат да бъдат от социално слаби семейства или такива с увреждания. Освен подаръци, малчуганите се нуждаят и от дрехи, хранителни продукти, както и от техника и препарати. Близо 200 деца от региона очакват своите благодетели. Хората много добре откликват всъщност на благотворителните ни кампании. Масово се включват, имаме и доброволци, и дарители. Интересът е голям. Аз съм убедена, че всеки, който е бил наш дарител, тази година ще се включи отново. Слава Богу, кампанията се радва на голяма популярност и тепърва все повече хора се включват. През годините в инициативата са се включили над 20 000 дарители и са раздадени над 30 000 персонални нови подаръци. Персоналните подаръци за децата трябва да бъдат нови. Хубаво е да бъдат празнично опаковани, задължително надписани за коя институция и кое дете става въпрос. Включете се и вие. Нека заедно да подарим надежда на децата и да направим Коледата наистина вълшебна.